Лъчко, да те честитиме деня, в който излизаш в пенсия. Лъче! Здрасти, Лъчо. Лъчо. Лъчо! Лъче, здравей! Лъче! Здравей, Лъчо! Хай, Лъчо! Здрасти, Лъчо! Здравей, Лъчо! Здрасти, Лъче! Здрасти, Лъче! Здравей, Лъчо! Честита, Лъчо! Dear Лъчо! Лъчо! Това ми е 12-ти дубъл и вече нямам сили. Дубъл 2453. Както казва големия български актьор Васил Михайлов, пенсиониран орел няма. На времето Ян Ерик, когато се пенсионира и се видяхме в Стокхолм, ми каза, че с очудване е разбрал как човек може да бъде зает с много приятни неща след пенсионирането. Ще си позволя да кажа още един цитат от един мой приятел, който се пенсионира преди години. И като го попитах какво правиш сега по цял ден, той каза: бе, чудя се как съм намирал време да хода на работа. Така че дързай! I'm really happy that you decided to make such important step in your life and say goodbye to your professional life. Може да повярваш, че вече петъците няма да са най-добре ден от седмицата. След като няма да се налага да ходиш до офиса, всички дни ще бъдат като неделя. I know it's hard, especially for men, to wake up one morning and understand that nobody is waiting for you, nobody is calling you, nobody is asking where's the equipment, what's about the software, when are you going to install it? Trust me, this is wonderful. И както знаем, всеки, освен CEO, е и проект менеджер на собствения си живот. Така че поздравлен за достигнатия майлстоун с пенсионирането. Сега започва нов етап от твой личен проект. Наслади му се в пълна степен. Personally, I needed 6 months in order to reset myself and accept that I don't need to do anything. If I don't make it today, I can do it tomorrow, day after tomorrow, or whatever. Sorry, this is my dog and I need to throw the ball. Now I will share with you how my working desk nowadays looks like. Here it is, Lacho. This is what you need in order to be perfectly happy. Cigarettes are optional. Лъчо, знаеш ли за какво ти завиждах през всичките тия години, докато работихме заедно? Завиждах ти, че ме познаваш. До ден днешен ти завиждам, че ти продължаваше да виждаш лицето Йовка, Георгиева, Тъпавичарова, Шаламанова всеки божи ден в офиса. А аз не. Съдба, уви. Да ти призная, изобщо не мога да си представя офиса без тебе. Точно преди 12 години, когато едва намерих вратата на ETB, на Ериксон, и минах по коридорите, първия човек, който срещна, беше Лъчо. Ти беше тук, когато постъпвах, и беше от хората, които ме посрещнаха наистина топло и ми помогнаха да се адаптирам към средата. Ми каза: добре дошъл. Последствие ми казаха, че това е човека, който е отворил този офис и който има опит, колкото аз имам години по това време. Но като се връщам сега назад във времето, имам чувството, че той Ериксон за мен е едно от самото начало. Знавам Лъчо и съм работил с него още преди аз да започна работа в Ериксон. И първите приятни, добри впечатления от него през всичките тия години никога не са му напускали по никакъв повод. Това ще случва беше 2006 година, септември на своето бил в Ериксон, в Project Management отдела. И още тогава бях гледал много добре от него и от останалите колеги, които бяха тогава там. С него се чухме за първ път, когато започнахме да правим Vivatel. Тогава покрай базовите станции на Ериксон. През далечната 2001 година, когато започнах в Ериксон като Support Integration Engineer, един от първите ми проекти беше с БДЖ и Лъчо беше Project Manager. Опа! Ти сега ще се отървеш от онова трио Петров, Димитров и Бумбаров. Тогава, понеже ми беше първи проект, изпитвах такова напрежение. Дали конфигурациите ми ще бъдат окей, дали тестовете ще минат от първия път, дали всичко ще сработи или ще трябва да се прави траблшутинг. Ти сега ще се отървеш от онова трио Петров, Димитров и Бумбаров. Поздравления! Ти си нашия пример, ериксонски пример. Дано всички доживеем тия заслужени нива. 30 години Ериксон България, олицетворението е Лъчо. Сега ще ми е малко самотно, защото освен с Марги няма с кой друг да мога да споделям и да се сещам за всичките спомени, които създадохме заедно през годините. Какви времена минахме? Тимбилдинги, пътувания, смяна на офиси,
Като почнем от гребния канал, големия купон в ресторанта там, който никога няма да забравя. Ски състезанията, които Роланд ни организираше на Пампорово. И свършим сега с... Дори миналата седмица, опитвайки се да държиме този дух, който толкова много години успяхме да съхраниме. Твоя принос за това е супер голям, заради добротата ти, голямото ти сърце, уважението, което демонстрираш към всички хора около тебе. Винаги си успявал да ни сплотиш. You and me, we always discuss some milestones. I consider that you are a milestone of this company. Това, което не се е променило през всичките тези години, е специфичната атмосфера в проектите на Лъчо. Атмосфера на позитивна колаборация, спокойствие и общо желание за успех. Подходих доста с страхопочитание към него, но в последствие разбрах, че това е най-добродушният човек в офиса, може би в Ериксон. Това е нещо, което Лъчо успя да създаде като атмосфера не само в проектите си, но в офиса на ATB. Постижението на Лъчо 30 години, това не е нещо, което се постига с работа, това е нещо, което се постига с доброта, душа и професионализъм към всички в тази компания. Винаги супер съм се радвал да работя с тебе, супер приятно ми е било всичките проекти, които сме правили заедно. On target, within the time frame, within the budget. Поздравления за приноса ти към локалния офис на Ериксон и всичките останали проекти през годините. Когато Лъчо е стартирал кариерата си в Ериксон, не е имало мобилни мрежи, не е имало интернет, а за клауд технологии въобще и дума не е можело да става. Невероятно е колко много технологии се промениха през тези 30 години и как Лъчо успя да остане релевантен като знания, мотивиран като нагласа и все така добронамерен. Ти си ярък пример за професионализъм, мъдрост и оптимизъм. Искам само да ти кажа колко съм щастлива и благодарна, че те познавам и че съм имала възможността да работя с теб. Радвам се, че съм имал възможността да работим заедно и ти благодаря за общите ни дейности по различни проекти. Съвместната ни работа беше изключително удоволствие за мен. И ето сега вече близо 30 години в Ериксон. Използвай времето ефективно, че следващите етапи с сватбите и внуците чукат на вратата. Няма да имаме възможност да се срещаме всеки ден, както преди, но съм убеден, че няма да ни забравиш. Наминавай към офиса, винаги ще ни бъде приятно да направим един обяд заедно. А на всички колеги, нека всеки на твоите години да бъде в такава кондиция на духа и на тялото. Поздрави и на здраве! Поздравления за дългата и пълноценна кариера. Феноменално постижение. 29 години в Ериксон. Твоите поздравления. Всеки би се гордял с такъв професионален опит. Страхотен човек. Скромен, точен, спокоен. Когато работиш с него си убеден, че всичко ще се случи така както трябва, няма да има никакви проблеми и сякаш работата се случва като на магия. Толкова лесно се случват нещата. Ти си пример и вдъхновение за всички нас. Ти си професионалист и човек с главно Ч. Всичко най-добро ти пожелаваме. Продължавай да действаш както сега си действал. Бъди жив и здрав. Пожелавам ти и ти да си така зает с приятни неща. Пожелавам ти тинейджърско безгрижие и много здраве. Да обиколиш всички континенти, в които не си бил. Искам да ти пожелая всичко най-хубаво следващите 29 години и попътен вятър. Да откриеш нови занимания, които те вдъхновяват. Желая те здраве и дълго получаване на пенсия. Желая ти много здраве, да станеш дядо като мене, от радост и късмет да не се отървеш. Сега ти е време да излезеш почивка и да правиш нещата, за които никога не си намерил време да правиш и които обичаш. Пожелавам ти извън тези години много здраве, спокойствие, мъдростта на годините и много весели моменти с любими хора на прекрасни места. Наслаждавай се на заслужената почивка. Пожелавам му здраве преди всичко и да не взима навътре, толкова навътре някои неща. Просто да се пази повече. Пътувай до интересни места, с приятна компания. Наслаждай се на спокойствието във вилата и на новия домашен любимец. Пожелавам ти да запазиш енергията и ентусиазма си и да ги вложиш в лични проекти. Enjoy your time with your family. I know you're sport fan, football fan.
enjoy Champions League as well. Много здраве, още много години да идваш да ни посещаваш, да ни всееш от твоята доброта и до нови срещи. Желая ти да си харчиш пенсията със здраве и в компанията на любимите ти хора. Лъчо успех за напред и се надявам да се видим скоро. Бъдете живи и здрави. Good luck and wish you all the best in your private life activities and spending time with your family. Be healthy, my friend, and enjoy in your new life. И надявам се, в София сме да се виждаме от време на време. Бъди здрав и все така лъчезар. И сега, след като ефективно спря да ходиш на работа и сам си отборил почти 30 години в Ериксон, това си е значително събитие, което не се случва всеки ден и заслужава да се отпразнува. Да почерпиш обилно. Казал съм ти, заслужава си. А ние ще сме тук на една бира разстояние. Обичам те. Много те целувам. Поздрави от Dallas, Texas. For this special occasion, using my special vintage glass, I would like to toast to you. Congratulations for your retirement. Честито пенсиониране. Честито пенсиониране. And yes, each time we will be here, we will invite you for some dinner and to meet each other. So I wish you good luck and continue being professional as you are right now. Be persevere and continue coaching the younger colleagues. Thank you for everything. На здраве! Жив и здрав и да се видим след и на нашето пенсиониране. Best regards to everyone. Cheers! Малка изненада, спомен от всички нас за теб. Много благодаря. Трогнат съм. Много благодаря. Чакай, не е всичко това. Чудесно е. Да, Ериксон. Нямахме други рекламни материали. И за да дадем това, обаче сърце ти кажа, аз те познавам отдавна. Първо, може би учи един от най-добрите хора с голямо сърце, който е бил в тази компания. Това е абсолютно откровенно. Другото, което е, че ти винаги си бил обединител. Още от началото, като пристигаха хора, като си тръгваха, като беше като кръстоносен поход, който минаше, ти успяваш да го посрещнеш и да го накажеш да се чувства като дома. Факта, че сме още така тук и сме така сплотени, ти имаш голям принос за това. Ти пожелавам да му се наслаждаваш на живота, както сега ти си знаеш. На всички благодаря за това, че уважихте поканата. Приехте на сериозно по-скоро. И да ви пожелая наистина здраве и да се виждаме честичко и по-нататък. На здраве! На здраве!